Ето още една бърза, лесна и вкусна рецепта, готова за по-малко от 20 минути. Точно такива рецепти ще включа в картите за студентите, които подготвям. Идеята ми хрумна спонтанно покрай моя син, който ще е студент от есента и ще си готви сам. Тези рецепти са подходящи за всички хора, които бързат, но искат да си хранят с вкусна домашна храна. Споделям с вас и една малка хитринка какво да правите, ако нямате подходяща тавичка за фраера. Можете да си направите такава от обикновена хартия за печене. За омлета използвах замразен спанак, но може да се сложи и пресен. Аз ви давам просто една идея, а вие можете да си правите всякакви омлети, каквито обичате. Цялата рецепта ще намерите в описанието. Ако искате още такива бързи и вкусни рецепти, а и да научите някои хитринки в кухнята, ме последвайте. Ето още една бърза, лесна и вкусна рецепта, готова за по-малко от 20 минути. Точно такива рецепти ще включа в картите за студентите, които подготвям. Идеята ми хрумна спонтанно покрай моя син, който ще е студент от есента и ще си готви сам. Тези рецепти са подходящи за всички хора, които бързат, но искат да си хранят с вкусна домашна храна. Споделям с вас и една малка хитринка какво да правите, ако нямате подходяща тавичка за фраера. Можете да си направите такава от обикновена хартия за печене. За омлета използвах замразен спанак, но може да се сложи и пресен. Аз ви давам просто една идея, а вие можете да си правите всякакви омлети, каквито обичате. Цялата рецепта ще намерите в описанието. Ако искате още такива бързи и вкусни рецепти, а и да научите някои хитринки в кухнята, ме последвайте.